участие, за което се получава налягане. Затова трябва шише, колкова тапа, вентил и помпа. Налягането в този опит се получава като вкарване на въздух през вентила, който се намира в долната част на шишето, което е затворено с тап. Въздухът се получава чрез помпа, която създава налягането, при което тапата изпръсва. Сега ще ви покажа това нещо. Което се намира в долната част на шишето, което е твоя на хапа.